Здравейте, хора! Ама няма никакви хора още, защото не сме лайв още. Кажи гад, почва да лайкаш. А, пише гледай ти, Йордан, на шо. А, почнахме. Да. Я отивай тук. И здравейте, хора! Днеска ще играем волейбол! Ето го, Йордан е за мал. Макрата 64 беги. И той прави грешка. Чакай, ти виждаш? Отиди малко. Така. Малко натам. Малко към пазалката е. Малко натам. Ай, тук е лада да вижда камерата. Ей, тук го служи, ей, тук. Ей, тук в средата, тук. Още малко. Изчакайте малко, хора, защото стана... Гавчи стана. Стана гавчи. А, и то. Чакай. Виждам се, е, виждаш ли мазе? Малко по... What? Абе, ще го подпрем отзади, бе. Ей, така, с малко камъче отзади. Айде, сега се вижда всичко. И отзади става! Отпреди не става, и човек. Айде, почвам. Дайте, хора! О, дай го изстрелях от коста. Служи го отзади! Хора, аз съм слаб на волейбол, да знаете. Така го си. Не, бе! Спокой! Не, бе! Айде, може да камера. Падна ти го! Айде! Служи го гамъка тук и ти казвам. Няма да стане. Айде, давай. Ей, те хора! Колко пъти ще го повтаряш? Е, да знае, бе. Вижте го, вижте го! This is my the first game. Интересно ми е колко хора ще го гледат. Най-във Фейсбука ста. Аз ще стримам. Не си в обхват на камерата. Чакай малко. Не си в обхват на камерата. Ай, ела малко е. Нельзя. Чакай, ако искаш малко да го потъквам. Да, виждаш ли го? Идеално. Айде. Сега виждаш ли ме? Да, виждам. Не ма вижда камерата, а? Виждам. Ти си YouTube звезда, бе. Е, що ние? Що ние направи? Що ние направи? Про срещу нупче. Или по-скоро нупче срещу всеми про. Не. Да, нупче срещу Семпро. Семпро съм аз, той е нупче. Да. Ай. Ай, бе, ти! Thank you.
ужас. Ужас. Ай, дай. Най, господа! You can see me. Много обръщи, но малко те малко. Между другото, за малко ще да ударя телефона. Мафията, вече са наиграх. Почвам да играем. Хората сигурно за пръв път гледат волейбол с нудбе. А, човек! Хора не гледа! Хора не гледа! Сашо може да не гледа. Е, нукче на волейбол. Уау! Беше накосан да ви ударя, ама не стана. Аз ви спасих. Пак ви спасих. Не стана. Обаче не стана. Какво? Може по-сериозно, чакай. Падна, туй. Тухличка е, тухличка е. От 7 минути стримваме. Най-кошмарните 7 минути в живота ми. Вижда ли се? Да, вижда се, вижда се. Хайде, получам. Хайде. Чакай да променя името на стрима. Колко минути тривам, Сиря? Да. А? Да. Сега ще стана до 8. До колко може да тривам? До 13-15 минути може. А? Хайде, готово. Кой е нуба? Аз е, кой? Кой да е нуба? Кой да е нуба? Аз съм нуба. Нали бе хора? Хората ще го потвърдят. Хората, които го гледат, ще го потвърдят. А кой е про? Е, няма про. Има семи про. Валю, много си отдалече. Айде, дани господа. Точно се пак. Ние отблизко ще си подаваме така. Че тебе да виждат само. Че защото се репетира. Чухте ли хора? Само да простя. Yes. Ой, мама, ако ми изявлява. Мога? Не! Аз съм спасителя на топки. Аз съм спасител на волейболната топка. Пишете, ако искате, в коментарите хаштаг This is the Спасител. А него хаштаг Семпро. Хаштаг Семпро. What? What? Еми не мога да играя. Това се прави.
Колко минути ще го правим стрима? Към 20. Не очаквах първия ми стрим да започне така. Закатва от игране. Да отидем нагоре, нагоре, нагоре. Стайте, гусла! Виждате почти само моите изпълнения. Ако искате, хора, може да погледнете малко от страната на Валю. Валю, я се приближих към камерата малко да гледате твоите волейболни изпълнения. Покажи на хората! Е, чакай бе! Аз съм тук с импрото, то ще не убах. Ай, дай! И, Валентин, много си малко! Бие сервис. Невероятният сервис, Джия. Много си близо до камерата. Не виждат твоите великолепни волейболни умения. А, виждат ги. Виждат ги. Аз съм насте. Мозайката. Аз ще бил аз. Арве! Проба... Ой! Еми, ти просто много хубаво даваш. Аз съм си сам на... Аз съм си професионал. This is the спасител. Аз пак съм this is the спасител. Сега ще виждат хората само ръцете и главата. Стоп, не си на... Ама той е добре така, той е добре така. Кажи камък. Той... Вече не е добре така. Чакай. А? Да, така вече е добре. Да знаете, хора, как станах направо. Изпочих се. Ай, скачите. Отигравания. Ай, ела малко към камерата да ти видя дали си добре. Е, ето О, да, супер си, супер си. Дай.